Здравейте, уважаеми зрители! Изключително ми е приятно, че отново сме заедно в предаването Натура на телевизия Дарц. Аз съм Снежана Любенова. Днес, както виждате, имаме гости в студиото, а това са господин Христо Атанасов, който е менеджер обеззаразители във фирма Ариста, и господин Цветан Белчилов, който е технически менеджер във фирма Ариста. Добре дошли! Много ми е приятно, че отново сте наши гости. Всъщност, това е поредно гостуване на фирма Ариста. Нашите зрители споделиха, че информацията, която по-рано подадохме за теми, които касаят тях по отношение на отглеждане на различни видове растения, изключително полезна. И това беше идеята отново да бъдете наши гости. А днес, уважаеми зрители, ще говорим за това колко е важно семената, когато се поставят в почвата, да бъдат обеззаразени. Нали така? И най-много и подробности, интересни факти ще научим именно в това предаване. Господин Атанасов, веднага към вас, какво е важно да знаят фермерите, когато започват да се подготвят за посеви на зърнени култури? Значи, зърнено-житните култури, това е едно важно перо в земеделието, да не кажа основно. Това е хляба на българина и ние сме много чувствителни на тази тема. За да отгледаш качествена реколта, предпоставката е добри семена и обеззаразяване на семената задължително. Вече никой не си прави такива волности да сее необеззаразени семена, ако иска от това нещо да разчита на добър добив и респективно добра печалба. Как се получава този контрол? Кога е важно да се направи? Винаги едно семе, преди да се вкара в почвата и да се чака да поникне, трябва да бъде обеззаразено с една група растителнозащитни механизми, препарати, наречени обеззаразители, защото по този начин, заравяйки го в студената, влажна почва или пък суха и топла почва, то изпитва въздействие на различни почвени, обитаващи микроорганизми и предимно гъбички, така наречени почвените фитопатогени. И то трябва да бъде защитено, защото преседява няколко месеца от сидба до поникване, покълване, до установяване на различните фази, трети лист, братене, изквасяване, до жътва. И семето трябва да бъде здраво, да бъде обеззаразено и да поникне нормално растение, без да страда от съпътстващи болести на покълването и поникване. Тук може би въпрос, който и мен ме вълнува, е сигурно и нашите зрители. Когато се купуват такива семена, как се разбира кое семе е здраво, кое е във фаза на заразяване или вече заразено? Ами те, производителите, го знаят. Това е елементарно. Купува се винаги сертифицирани семена от известен производител, а пък някои стопанства си правят сами семепроизводни посеви. И тук има два елемента. Един елемент е, когато купуваш семена от такива заводи за семена, често пъти те се обеззаразяват в завода. И ти нямаш тази отговорност и тази грижа, засяваш ги, но знаеш точно с какво е обеззаразено семето. Но често пъти по-малки стопанства от една страна или по-напредначиви стопанства от друга страна, които пък сами си произвеждат семената, държат да си ги обеззаразят сами. И именно тогава ние идваме на помощ, предлагайки една група препарати, наречени обеззаразители. И имаме различни типове и видове обеззаразители. Фирма Ариста, които предлага. Фирма Ариста предлага три обеззаразителя за житни култури. Това са Витавакс, Ранкона и Ранкона Имикс. Витавакса, това ни е еталон за продукт. Известен продукт е, дето се казва, това е един златен стандарт за обеззаразяване и всеки от нашите конкурентни фирми и приятели искат да се съизмерят с Витавакса и винаги се опитват да приписват качества
на част от продуктите си, подобни на Витавакс. Витавакс е единствения обеззаразител, който е патентован в патентно ведомство на САЩ и като растежен стимулатор. Как се използва? Използва се чрез точно дозиране и намазване на семената с Витавакс. Обработката на семената се извършва чрез специални машини за обеззаразяване. Често пъти дозите са доста ниски, доста малки, но Витавакса дозата е 300 мл на 100 кг семе. Други обеззаразители имаме, които работят с доза 100 мл на 100 кг семе. И всичко това си го представяте, два чувала, образно казано, по 50 кг, 100 кг семена, да бъдат така обработени, че да бъдат равномерно покрити с тези 100 мл на всички тези семена. И затова е необходимо и доста така прецизно оборудване. Сериозна работа. Да, ние предлагаме три обеззаразителя. Витавакс, казах единия, вторият е Ранкона. Ето, това е една нова формула и в нова формулация. Значи формулата е нова молекула, която се използва само за обеззаразяване на семена, а формулацията е микроемулсия. Това е също нова формулация за обеззаразяване. Старите формулации бяха кашеобразни, пастообразни и трябваше една туба да се клати, да се хомогенизира. Като се подключи към машината за обеззаразяване, има система за непрекъснато бъркане, за да не падне активното вещество в утайка. При този тип продукти, Ранкона и Ранкона Имикс, това са двата наши нови продукта, единствено те на пазара са с такава формулация микроемулсия. Тя изглежда, шегуваме се вътре между нас и между колегите, като младо червено вино и може 3 години да престои без да изпадне в утайка активното вещество. Тубичката няма нужда от разбъркване, директно се излива в бака, в резервара на машината за обеззаразяване. И друго, което е характерно за тази микроемулсия, тази формулация, че всяка една капчица, като капне върху семенцето и попива, то се облива равномерно и се защитава равномерно. Няма празно място, през което да не попие препарата. Да проникне заразата в семето. Аз точно това исках да попитам и господин Белчинов по отношение на това как точно препарата влиза в семето. Ами то всъщност се попада по повърхността на семето и затова е много важно то отсякъде да е облято с този препарат. Именно тези микроемулсионни формулации постигат това нещо доста по-успешно, отколкото стандартните други формулации. Като доказателство за това е по-ниската доза на употреба на самите продукти и самото активно вещество в самия продукт е съвсем по-малко. Да. Характерно за тази формулация, което също много е важно, е, че тя е малко по-безопасна, не малко, а доста по-безопасна в сравнение с другите формулации. Като безопасна за житото, за зърното или за хората, които... Безопасна и за житото, и за операторите, които работят с продукта. Намаляват запашеността, което от една страна е голям плюс за самите ползватели. Да. Да, в тази връзка често казваме, че нали, стандартните средства за растителна защита при обеззаразителите, ръкавици, противопрашна маска, когато работиш на закрито, и очила, разбира се, за всеки случай, с специализирано работно облекло, но когато работим на закрито, даже и с Ранкона или Ранкона Имикс, няма го този неприятен мирис и това запрашаване, което го има при стандартните обеззаразители. Обикновено, когато работим на закрито и обеззаразяваме, има разпрашаване, някой път люти на очите, докато при Ранкона Имикс това е изчистено. И от друга страна пък е безопасно и за семената. Защо? Защото нашите продукти, от една страна Витавакс, от друга страна Ранкона и Ранкона Имикс, имат това качество, че
попаднали върху семената, не влияят негативно върху процесите на покълване и поникване. Да, това беше следващия въпрос. Да. Всъщност, дали имат някакво отношение по време на самото покълване на зърното? Стандартните обезразители са доста агресивни към семената и обикновено стопаните знаят, че трябва да обезразят семето и в рамките на един максимум два месеца семето да бъде поставено в почвата, защото почвата има такива буферни свойства, че гаси тези отрицателни явления и семето пониква нормално. А пък нашите продукти е доказано вече, тестове лабораторни са правени, че дори едногодишно съхранение на обработени с ранкона и витавак семена не понижава тяхната естествена кълняемост. Това е едно голямо предимство, което трябва да се знае от стопаните. От друга страна, това е елементарно, който не е работил, той не знае, само че всичките тези група обеззаразители, независимо на коя фирма са, трябва да имат сигнална окраска и веднъж обеззаразени семената могат да се употребят само за посев. Не трябва да се дават за... Какво значи сигнална окраска за тези наши зрители, които не са толкова... Червен цвят. Просто казано, червен-оранжев, розов цвят, някакъв... Да, за да се различават от нормалните... пшенични семена. Да. Също така се разбира кога е обработено едно семено и кога точно не е обработено. Значи, уважаеми зрители, ако те първо започвате да се занимавате с земеделие и по-специално с житни култури, имайте го предвид това, за да разберете дали семето е обработено с качествени, подходящи препарати. А такива виждаме, че фирма Ариста предлага, нека кажем още веднъж, че това са Ранкона и Витавакс и Ранкона Имикс. И Ранкона Имикс. Това са трите продукта за обезразяване. Да, семената придобиват един специфичен червеникъв. Да, розово-червеникъв. Розово-червеникъв цвят. Като всъщност това не е зрителна измама. Това е естествено. Цвят на обработените семена. Да, това беше много полезна информация, вярвам, за нашите зрители, защото сред тях има и такива, които те първо се запалват около земеделие да започнат. Въпреки, че нашия регион на Кюстендилска и Благоевградска области не са така наситени с засаждане на житни култури, но пък има и немалко стопанства, които допълват своята дейност с такива култури. О, да, има големи стопанства във вашия район, които се занимават с зърнопроизводство, защото част от площите трябва да бъдат обработени и засети, така че има много култури тук, които извън стандартно пшеница, ечемик, овес, ръж, тритикале, лимец и вече по-специфични такива житни култури, но ние се грижиме не само за обработката на семената, но и имаме една такава програма за асистенция, обработка плюс третиране. Получавайки наш продукт срещу определен ангажимент, фирмата производител или отделен фермер може да ползва и машини, които се отдават, нали, безвъзмездно срещу ангажимент за работа с наш обеззаразител. Така че, работейки с наши обеззаразители, дали ще е Ранкона, дали Ранкона и Микс, клиента може да получи цялостна услуга, препарат и обеззаразяване. Това е изключително интересно и аз съм сигурна, че голяма част от хората не го знаят и го чуват за първи път. Тези техники, нека малко поговорим за тях, които се използват при прилагане на такива препарати. Има ли значение в кой етап от закупуване на зърното се използват или трябва веднага? Не, това няма никакво значение. Просто предварително, дето се казва, един ден дори преди сеитба, можеш да обработиш и това пък е друго преимущество на нашите формулации, особено тези иновативни микроемулсии Ранкона, Ранкона и Микс, че обработеното семе с тази ниска доза и с този литраж около литър и половина вода на 100 кг семе позволява безпроблемно да се изсяват току-що третираните семена. Те не се слепват, не пречи процеса на обезразяване, на процеса на
сеитба. Така че още същия ден могат да се пълнат в сеялките и да се изсяват без да запушват бутуши или така нататък. Има ли всъщност универсална рецепта, дори и с такива силни и висококачествени препарати, за които говорим сега, когато годината е такава, каквато имахме тази? Изключително неблагоприятна, казват стопаните. Наскоро бяхме в Кюстендилско, където и жътвата по-късно започна и приключи заради климатичните условия. Тогава, когато годината е толкова объркана, може би, от към климатични състояния, валежи, пък после температури, които в един момент скачат на 38-40 градуса. Има ли препарати, които могат да повлияят? Ясно, че срещу природата не можем да излезем. Но какво казва науката? Ние непрекъснато разработваме нови неща. И първото, което е, тези обеззаразители гарантират здраво семе и поникване без проблеми. Да. А по-нататък ние имаме добавки, разработваме различни биостимулатори на органична основа, на основа на морски водорасти, които могат да се добавят към обеззаразителя или после по време на вегетацията да се третират, за да може различните семена да им се даде различна насоченост или сила, за да могат да преодолеят негативните атмосферни често пъти условия. Това е ново според мен, което съобщаваме сега. Да, цял завод имаме за такива биопродукти, които те първо ще навлизат в България на базата на едно морско водорасло аскофилум модозум. Това са незаменими L-активни аминокиселини и те са профилирани примерно за пшеницата да дават повече глутен, да е по-силна пшеницата, за царевицата да се кочана да се осеменява до върха, за слънчогледа също питата да се пълни до края, до ръбчето с здрави семена, високо маслени, но връщайки се към момента на сеитба и на прибиране на семената и подготвяне на складовете, бих искал да помоля нашия колега пак да каже няколко думи за тализма, който препарат сме го дискутирали, но... Да, и нашите зрители си спомнят от предишните ни предавания, говорихме. Да, това е един много интересен продукт, може би единствения в нашата страна. Той е предназначен за третиране на зърно за съхранение. Специална формулация, специално създадена за това, съдържа циперметрин и синергиста пиперонил мутоксид. Благодарение на тези две съставки в много ниска доза и благодарение на иновативната формулация, той осигурява дълготрайна защита на зърното, което се съхранява. Това от една страна, от друга страна той има много кратък карантинен срок. Почти един ден, което означава, че стопаните, след като третират своето зърно за съхранение, осигуряват една защита от до година и половина, а от друга страна могат с това зърно да извършат всякакъв вид дейности. Да го продават, да го обеззаразяват, да го сеят и така нататък. Да. Един много добър продукт, който е подходящ за всяка вид стопанство, като по-големите вече се ориентират, по-големите сериозни стопанства вече се ориентират към него и с успех го ползват. Фирма Риста с доста така сериозни ангажименти към стопаните. Да, да. И българския пазар виждаме вече. Държа да отбележа, че нашите препарати и Витавакс, и Ранкона, говорейки за обеззаразители, нали, връщайки се пак на процеса на обеззаразяване и предстояща сеитба, някои вече са засяли, влияят на целият комплекс почвени фитопатогени, които могат да атакуват вашите семена. Примерно, регистрацията е за 2-3 основни продукта, които са бич, нали, в земеделието и всяка фирма държи на тях да наблегне и на тях да получи регистрация, но
в световен мащаб, ние като една фирма оперираща на 5-те континента, в различните климатични зони, различните страни, държави или континенти имат приоритети за различните фитопатогени, които нападат семената при сеитба. Така че някъде в някои държави нашите продукти са регистрирани за други основни фитопатогени. В България са регистрирани за нашите основни фитопатогени. Но ползвайки Ветивакс, ползвайки Ранкона или Ранкона Имикс, който пък е премиум продукт, както името говори Имикс, то е смес от две активни вещества, ползвате иновативни продукти, които защитават не само от определени една-две болести, а защитават семето от целия комплекс болести, които нападат дадената култура. Все повече на пазара, по-сериозно настъпване на пазара и с все повече високи резултати за фермерите, които се занимават. В случая говорим за зърнопроизводителите, да. Но в наши предавания и по-рано зрителите ни си спомнят, че говорихме и за други култури, като черешите. Разбира се, ще подготвим и още срещи с вас. Да. Вярвам в областта и на овощарството, защото региона е наситен и с много фермери, които отглеждат различни видове овошки. И зеленчукопроизводството, разбира се, което е водещо като отрасъл в селското стопанство на територията на Благоевградска област. Аз смятам, че най-важните неща съобщихме на нашите зрители. Разбира се, ако имате въпроси, уважаеми зрители, на нашата Facebook страница, може да задавате. Там може да направите и връзка с екипът ни, пък ние съответно можем да ви свържим с такива специалисти, каквито са от фирма Ариста, за да получите най-точната и най-вярна консултация. Аз ви благодаря за тази среща, за това гостуване. Вярвам, че ще имаме още такива интересни и полезни разговори в следващия път. Не пропускайте да гледате и повторението на предаването ни в неделя и понеделник. От мен Снежана Любенова, операторът Константин Тързийски и моите гости господин Христо Атанасов и Цветан Белчилов от фирма Ариста. Довиждаме до следващия път и бъдете здрави!